голям медиен интерес. Много, много сериозно. Това е сериозен и ангажимент, нали така? Ами да, да. Последно какво им казахте, какво видяхте от контролното? Ами аз съм много доволна от контролното, защото имахме задачи, които гонехме като изпълнение, което направиха и двете по отношение на трудностите и техническите движения. Разбира се, в Неви направи на един много-много рискован елемент грешка, който съм сигурна, че при други обстоятелства ще стане, при други атмосферни обстоятелства ще стане. Има една специфика в лентата и когато е влажен кръка, не винаги се получава този елемент, но при климатик и голяма зала тя няма проблем. Много сме доволни, и аз, и съдиите, и Бранимира. Мисля, че вървиме в правилната посока. Още малко, още съвсем малко време, точно колкото имаме да изчистим съвсем детайлите до край. Но това, което ми харесва, е, че момичетата вече имат добър контрол и са много, така, много владеят ситуацията по време на съчетание. Няма го този хаос в мисленето, притеснението. И така, надявам се, след обед, утре, други ден и въобще дните, които остават там до следващата сряда, да доизчистим всичко до край, до последно. При ансамбъл как е положението? Ами ансамбъл тренират много сериозно. В момента те също имат открито контролно на Спорт Палас. Също са със съдии там непрекъснато. Филипа Филипова е при тях. Сведенията, които имам от Весел и от Филипа, е, че се работи много сериозно. Момичета са здрави, с така много желание се работи и се изчиства всеки един детайл. Вече работим основно върху психическата устойчивост, върху това да се играе без грешка и така. Госпожо Лева, видяхме новите трика на момичетата. За съжаление не може да видим тези на ансамбла така пред нас. Наистина са прекрасни. Ваша, предполагам, и ваша е идеята за тях. Така, чие е авторството върху тях? Ами, участвах много сериозно в триката. Всички участвахме в триката. Мисля, че се получиха много красиви трика, много подходящи съчетанията за стила на момичетата, за визията на момичетата. Това е един детайл от нашия спорт, художествената гимнастика, на който всички гимнастички и треньори обръщат много голямо внимание, защото спорта ни носи изключителна естетическа наслада и красота, наистина костюма и визията допълват стила и така крайното впечатление за едно съчетание. Мисля, че сме в така много точно определихме стила и визията на триката ни и всички сме много доволни от това как изглеждат момичетата. Обикновено не казвате опасения, избягвате, но доколкото разбирам, ще имат много дълъг инструктаж, многочасов съдийките преди началото на световното, да не се окажат нови наставления, на които трябва да реагираме в успешност. Имат ли такива опасения? За всички ще важат каквито и да са тези правила. Всякакви... всичко очаквам, но не се опасявам от нищо. Първата година винаги е такава от олимпийския цикъл. Пак повтарям, за нас този правилник е окей, много добър, много шанс ни дава, много възможности ни дава. Това, което знам със сигурност, е, че се взимат много сериозни мерки за съдийството. Ще е много сериозен наистина инструктажа. Надявам се да бъде такъв, че да не повлияе на работата ни, защото вложихме невероятен труд. Просто от сутрин до вечер сме в залата и се работи, много работят треньорите и момичетата. Няма забележка от съдиите на световните купи, която да не сме я обмислили, да не сме променили, да не сме я отработили. Дано всичко е както трябва. Имам си една лампичка, дето ми свети, но няма притеснения. Трябва да сме спокойни, защото децата са ни много силни, много са силни момичета. Госпожо Раева, по нов правилник ще бъде, казахте, че не се притеснявате, но все пак един коментар за него. Състезание, веднага финали в един ден. То е било винаги. Значи това е от години. В никакъв случай няма драма. Аз и миналия път ви казах, няма драма. Драмата е за този, който играе сутринта рано и трябва да остане чак до вечерта. Мал шанс, Катринес номер 3. Има го в състезанието. Все някой трябва да бъде първи или втори номер. Нашата състезателка от Бразилия, която е тук, пък е първи номер. Тя открива световното първенство.
Така че трябва да... Това е и наша работа на треньорите, да успеем да съхраниме максимално физически момичетата, психически основно, защото това е един цял престой в залата. Катрин Тасова ще играе сутринта, след обяд ще има тренировка в тренировъчната зала и вечерта, дай Боже, всичко да е наред, ще има финал на някой от уредите, на уредите. Просто трябва да издържи, ние всички трябва да сме там готови за всичкото това нещо и да го и да се направи както трябва. Не е проблем. С това мисля, че ще се оправим. Дай Боже да имаме този шанс да мислиме за това и да играят и двете на финали. Госпожо Раева, изключителен интерес към това контролно, всъщност към последните контролни. Един въпрос извън световното ще ми позволите. Обещаха нова зала тук до тази, за да има места и за публиката. Докъде стигнаха нещата и ще има ли такава зала? Първо много благодаря и за двете неща. Използвам случая да благодаря на всички вас, които ни отразявате, защото за нас това е много важно. Безкрайни благодарности на всички и специално на това, че беше предавано директно по BTV днеска. Благодаря и за втория въпрос. Много вярвам. Имаме уверението миналата година, когато гостувахме с Златните момичета на премиера, че ще ни помогне да разшириме нашата национална база, за да можем да ви приемаме и да имаме едни по-нормални условия, защото видяхте наистина, че няма как да се поберат хората в нашата зала, за да изпратят момичета на световно. Мисля, че много се... Така, много даваме на спорта и изобщо така отговорихме подобаващо на всичко, което се прави за нас като грижи и финансиране и заслужаваме една така малко по-добра база от тази, която имаме. Надявам се, че след световното първенство да се срещнем с премиера и той да позволи това нещо да бъде направено. По-голяма да се сухи лентите. Моля? По-голяма, за да е суха лентите, не се запитам. Да, и да имаме air condition, който е много важен. Не, тук тази зала е добра за тренировки, но не е достатъчна. Първо вече ние не можем да побираме националните си отбори тук. Трябва ни една зала, в която да поберем всичките национални отбори и да си направим един дом на художествената гимнастика, за да продължават успехите и за бъдещето.